В опит да се овладее ситуацията с нарастващият брой случаи на коклюш, променят вакцинационният календар на бебетата. Обмисля се вместо на втория месец новородените да бъдат вакцинирани с първа доза на месец и половина. Проблем обаче остава намирането на ваксини, най-вече за възрастни и бременни. Да видим обобщението и влизаме в разговор. Заразени с 50% за седмица и двете новородени с коклюш изгубили живота си, служебният премиер събра здравните и образователните власти. Трябва да реагираме и то бързо да реагираме. Срещата завърши с идея имунизационният календар да се промени и първата доза за коклюш да се поставя по-рано. Не на 2 месеца, а на месец и половина. Сега не е кой знае какво, спасяваме 2 седмици, обаче тие и двете деца са точно в тая група. Министър Кондова обаче ще разпише окончателно промяната, ако и експертният съвет по имунизации я подкрепи. Прогнозата за сега сочи, че с коклюш следващите месеци може да са хиляди деца. За да имат най-малките защита и в първите дни от живота си, се препоръчва бъдещите майки да се имунизират в третия триместър. Но за тях подсигурени ваксини пред джипитета няма. Няма как да осигурим безплатно това на този етап. Личните лекари настояват и да могат да назначават безплатен PCR тест по здравна каса. Имам суспектно дете, на което майката отказа да плати парите, за да може да се изследва. Ние не можем да ги задължим. За сега безплатни изследвания се правят само в столичната РЗИ и в Центъра по заразни и паразитни болести, но при определени условия. Деца с тежко протичане, хоспитализирани деца, при които диагностиката още не е направена, заболели от регистриран епидемичен зрив, организиран детски или ученически колектив. В останалите случаи тестването за коклюш става в частни лаборатории, където цената му започва от 60 лева. Здравната комисия излезе с решение, което да е крачка напред към безплатно тестване в бъдеще. Това решение позволява на министъра на здравеопазването при осигуряването на необходимия финансов ресурс допълнителен трансфер от средства от държавата към Националната здравноосигурителна каса за осигуряването на безплатни такива тестове при преценка от тази необходимост. За новините на Нова, Анна Карадакова. Огнища на заразата са открити в много училища. Министерството на образованието и науката е в готовност при необходимост да въведе дистанционно обучение за отделни паралелки. В Пловдив училищата стават 4. Ще се въведат ли допълнителни мерки и ще има ли бум на заразените по празниците? Въпросът отправяме сега към Благой Бекриев. Благо, здравей! Добро утро от Пловдив! 4 са случаите на регистрирани и доказани деца с коклюш в Пловдив. 3 от тях са ученици. Служебният здравен министър обяви, че епидемия от коклюш ще се обявява отделно за всяка област. Дома сега е доктор Милена Панайотова, която е директор на дирекция надзор на заразните болести в РЗИ и Пловдив. Здравейте! Кажете ни, може ли да се говори за предепидемична обстановка? И на този етап не бих казала, тъй като, както и вие казахте, случаите на коклюш в нашата област са 4. Касае се за деца, които са най-малкото дете на година и 9 месеца, 2 деца на 12 годишна възраст и 1 на 17. В случая всички деца са с пълен имунизационен статус за възрастта. При тях протичането е сравнително леко. Оставени са на домашно лечение. По отношение на контактните, в 2 от пловдивски училища са предприети карантинни мерки по отношение на класа, които нямат нищо общо с карантината при COVID. Децата посещават учебни занятия. Създадена е организация от страна на училищното ръководство да се сведе до минимум контакта на контактните деца с здравите деца в училището. Как това на практика може да се случи? Ако в един клас се разболе едно дете, как се процедира? Както при COVID-пандемията или по друг начин, друг е механизъм за карантиниране в училищата? В случая, в този случай няма общо с пандемия, с карантината при COVID. Класа, който е, в който има заболяло дете, продължава да посещава учебни занятия, подлежи на медицинско наблюдение в рамките на 14 дни. В случай, че има деца, които са с незавършен имунизационен статус по отношение на ваксината срещу коклюш, ще се отстраняват от училище. В случая няма такива деца. Училищното ръководство решава как да се случи това. В случая в едно от нашите училища базата е голяма и разполагат с отделна сграда, в която децата са осигурено, има самостоятелно обучение. Те не преминават през кабинетите на училището. Учителите посещават този клас.
И така, ако междучасието е от 10 до 10.20, тези деца ползват междучасие в друг времеви интервал, като така се създават възможно максимални условия да се избегне контакт с другите деца в училището. На какъв етап училището трябва да премине в дистанционна форма на обучение? Каква ще бъде формата на обучение, не решение, което го взима РЕЗИ. РЕЗИ дава препоръка за ограничаване на контакта и някаква форма на карантина, която да се избегне контакта на междуконтактните и здравите деца в училището. А по какъв начин ще се осъществи това вече в решение на училищното ръководство? Вероятно, аз лично смятам, че ако има повече от 2-3 случая, тогава може да се премине към дистанционна форма на обучение. И тъй като наближават великденските празници, идва и ваканцията, много хора ще празнуват заедно със семействата си. Подобни събирания опасни ли са, риск ли са за разпространението на инфекцията? По принцип, коклюша е въздушно-капкова инфекция, както при всички останали въздушно-капкови инфекции, по големи събирания крият и не спазване на дистанция в закрити помещения, крият риск от разпространение на въздушно-капкови инфекции. Но не бих казала, че великденските празници може да са някаква предпоставка за регистриране на повече случаи в последствие. Данните, с които разполагат, до какви изводи водят, кога можем да очакваме пика на заболяването? Днес служебният здравен министър заяви, че вероятно през май се очаква да е този пик. Аз не мога да се ангажирам с такава прогноза, но по принцип сезонността на това заболяване е летните месеци, така че много вероятно май и юни да се очаква. Май и юни. Това е прогнозата ви за пик. Вероятно. Вакцинацията на бебетата ще се извършва от семейните лекари. Джипитата получава тази вакцина от РЕЗИ. Има ли достатъчно количество РЕЗИ и Пловдив и допълнителни такива в нужда да бъде осигурена на семейните лекари? Ваксините, които са в задължителните имунизации, съгласно имунизационния календар на Република България, се осигуряват от Министерство на здравеопазването, респективно от РЕЗИ, и ние сме абсолютно обезпечени с необходимите количества и джипитата разполагат с всички видове ваксини съгласно имунизационния календар. Имате ли възможност да осигурите допълнителни такива? Да, за задължителни имунизации. И тъй като вече се появи информация и сигнали, че в аптечната мрежа няма вече ваксини срещу коклюш, имате ли такива сигнали и при вас? Да, разбрах, че бустрик за препоръчителна имунизация няма. Надявам се в скоро време да има такива доставки, но искам да апелирам хората да не се притесняват толкова. Съветвам изключително бременни да се вакцинират с подобна ваксина. Не бих казала, че е необходимо за хора на 50-60 годишна възраст, които нямат тесни контакти с малки деца новородени, да търсят такава ваксина. Тоест, съветът ви е в момента хората да не се вакцинират? Съветът ми е да се вакцинират бременните жени. Препоръчително е изключително за бременни жени, не за всички възрастни. Добре, благодаря ви. Както разбрахте, в Пловдивска област вече аптеките сигнализират, че има липса на ваксини срещу коклюш. Как обаче стои ситуацията и в останалите градове на страната? Това може би предстои да разберем след секунди. Лора, към теб.